Три автомобила се сблъскаха в тунела на автомагистрала Струма край Дупница днес следобед. Транспортното произшествие е възникнало в посока Благоевград. Първият автомобил се блъска странично в тунела, след което другите два автомобила са се ударили в него. За щастие, при лекото произшествие няма пострадали. До разчистването движението се осъществява с временна организация от пътни полицаи.